И, уважаеми зрители, как се приготвя пиле преди да се сготвя. Разбира се, пилетата, купени от магазина, не са готови за готвяне, както ни показват в някои популярни телевизионни предавания. Те са с собствената си екипировка, остатъци поне от нея. И по тази причина трябва първо да се епилира, както казват някои известни инфлуенсъри, или по-просто казано да се обезкосми с този уред, който се казва горелка. И какво правим? Включваме горелката и, разбира се, трябва да сме въоръжени с снайпер, ако не виждаме много добре. И така леко прекарваме пламъчето върху всички визуално видими перца, косъмчета от пилето останали, ако не искаме последствие да ги видим кротнали се в нашата чиния. Продължително, без да бързаме, внимателно. Хванали сме го за едното краченце милото. Гледаме да не пропуснем някоя част, защото после ще си я гледаме в чинията, как гордо ни се усмихва. Както виждате, апаратора заснема всички моменти. Виждате, че не е като да няма. Това е епилация на пиле. Да. Така, спираме за момент горелката.